В сърцето на София оформяме бъдещето на градския живот. Нашата мисия е да съчетаваме комфорт, сигурност и енергийна ефективност, предлагайки имоти с отлично местоположение и паркова среда. Всеки проект е предизвикателство, но също така и възможност да надминем себе си и очакванията и да предложим устойчиви и удобни жилища. Ние в търговски отдел поддържаме комуникация с клиентите и изпълнителите, за да предлагаме решения, които да са същевременно функционални, комфортни и стилни. Ние сме моста между тези, които изграждат сградата, и тези, които ще нарекат това място своят нов дом. Нашият ангажимент към качеството е да вникнем във всеки детайл, от дизайна до изпълнението. Планираме не просто за днешния ден, а за поколения напред. Гордеем се с въвеждането на новите технологии в изгражданите от нас обекти. От модерни конструктивни решения, през фасадни облицовки, високоскоростни асансьори, изолации до висококачествена дограматика. Нашата работа не спира при чертежите. Ние се адаптираме и подобряваме в реално време, за да гарантираме, че сградата ще отговори на най-високите стандарти. Сградата не е просто място за живеене. Съвременният дом обединява най-добрите технологии и удобства за нуждите на едно семейство. Заедно изграждаме по-светло бъдеще.